Българска чистачка беше унизена от адвокати, но накрая именно тя спаси тяхната фирма от фалит. Когато адвокатите забравиха да й платят заплатата за трети път, тя не каза нищо. Когато я накараха да мие тоалетните им по 3 пъти на ден, тя само кимна. Но когато намери тайната папка в кабинета на шефа, всичко се промени завинаги. Мариана никога не си е мислила, че ще спаси някого. Още по-малко адвокатска кантора, която я третира като призрак. Мариана беше на 42 години. Работеше като чистачка в престижна адвокатска кантора в центъра на София. Всяка сутрин пристигаше в 5 часа, преди останалите да дойдат. Всяка вечер си тръгваше последна, след като всички вече бяха забравили съществуването й. Кантората носеше името Петров и партньори и беше известна с громките си дела. Застъпваха корпорации, политици, богати семейства. Техните клиенти идваха с шофьори и костюми, които струваха повече от годишната заплата на Мариана. Самата Мариана беше невидима за тях. Тя чистеше мраморните подове, изхвърляше боклука от 23 кабинета, изтриваше прозорците толкова чисти, че птиците се блъскаха в тях. Но никой не я поздравяваше. Никой не й казваше добро утро. Когато тя влизаше в стая, адвокатите продължаваха да говорят по телефона, сякаш тя беше част от мебелите. Понякога си мислеше, какво ли щеше да се случи, ако спра да идвам, дали някой щеше да забележи. Мариана имаше син, 18-годишен Николай, който току-що беше постъпил в университета. Мечтаеше да стане инженер. Всяка лева, която тя спестяваше, отиваше за неговите книги, такси, автобусни билети. Тя живееше в малък апартамент в квартал Люлин, до гарата. Стените бяха напукани. През зимата беше толкова студено, че дишането й оставяше пара във въздуха. Тапетът се лющеше на места. Водата от чешмата понякога идваше кафява, но тя не се оплакваше, защото обичаше сина си повече от всичко на света. Всяка вечер, когато се прибираше, Николай я чакаше с вечеря. Той готвеше от това, което имаха – картофи, ориз, понякога малко пилешко месо. Той се усмихваше и й разказваше за университета, за приятелите си, за мечтите си. Един ден, мамо, казваше той, ще ти купя голяма къща, с градина, и ти няма да работиш вече. Мариана се усмихваше и казваше, знам, синко, знам. Проблемите започнаха през септември. Мариана отиде до счетоводството да попита защо не е получила заплатата си. Счетоводителката, жена на име Елена, с остри очи и студена усмивка, и каза: заплатата ти закъснява. Има грешка в системата. Ще я получиш следващия месец. Мариана кимна и излезе. Следващият месец – нищо. Тя попита отново. Елена я изгледа с раздразнение. Мариано, не виждаш ли, че имаме работа? Ще се оправи. Мариана си тръгна с главата надолу. През октомври тя вече дължеше наем. Домакинят й се обади и я заплаши с изгонване. Той беше груб човек, с червено лице и глас като ръмжене. Ако до края на седмицата не ми платиш, напускаш, каза той. Намерих нови наематели, които плащат на време. Мариана се моли. Моля ви, дайте ми още седмица, само седмица. Той я изгледа с отвращение. 1 седмица, нито ден повече. Синът я попита, защо не варят месо вече, защо закусват само хляб с мармалад. Тя му се усмихна и каза: спестяваме, синко, всичко е наред. Но нищо не беше наред. Мариана започна да яде само веднъж на ден. Спираше студената вода в апартамента, за да спести от сметките. Ходеше пеша до работа, вместо да взима автобус 5-10 минути в студа, с износени обувки. Когато за трети път попита за заплатата си, партньорът на кантората, адвокат Петров, я спря в коридора. Мариано, каза той с досадна усмивка. Ти си чистачка, не адвокат. Твоята работа е да чистиш, не да се занимаваш с финансови въпроси. Ще получиш парите си, когато ние решим. Гласът му беше рязък, очите му студени като лед. Мариана почувства как лицето й пламва от срам. Около тях стояха млади адвокати, асистенти, секретарки. Всички гледаха. Някои дори се усмихнаха зад ръце. Една млада жена с скъпа рокля прошепна нещо на колежката си и двете се разсмяха. Тя се обърна и избяга към тоалетната. Там заплака тихо, за да не я чуят.
Сълзите правеха тъмни петна върху старата й престилка, но унижението не спря до тук. Адвокат Петров започна да й дава допълнителни задачи: да мие тоалетните 3 пъти дневно, да почиства конферентната зала след всяка среща, дори ако беше само 15 минути, да преподрежда мебелите в приемната според настроението му, да чака до 9 вечерта, ако той все още беше на среща. Един ден той разля кафето си нарочно на пода. Мариана стоеше до вратата с кофата си. Видя го как наблегна на чашата с лакътя си. Кафето се разля по белия мраморен пот като кафява река. Ох, каза той с фалшива изненада. Какво нещастие! Мариано, почисти това. Веднага. Тя дойде с парцала. Коленичи на пода. Изтри кафето, докато той стоеше над нея и говореше по телефона, смеейки се с някого. Обувката му беше на сантиметри от ръката й. Тя усети как гневът бавно започва да кипи вътре в нея, но не каза нищо. Друг път адвокат Петров я извика в кабинета си. Мариано, каза той, прозорците са мръсни, виж се, отразението ми не е ясно. Тя погледна прозорците, бяха безупречно чисти, тя ги беше изтрила сутринта. Но господин Петров, започна тя тихо, аз не ме карай да повтарям, изсъска той. Чисти! Мариана изтри прозорците отново. 2 пъти, 3 пъти, докато ръцете й не заболяха. Други служители започнаха да я третират по същия начин. Един млад адвокат хвърли буклука си на пода пред нея и каза: ето ти работа. Секретарката на приема я караше да донася кафе, макар че това не беше част от длъжността й. Счетоводителката Елена я игнорираше напълно, дори когато Мариана стоеше пред бюрото й. Мариана правеше всичко. Защото се нуждаеше от тази работа. Защото синът й се нуждаеше от нея. Но вътре в себе си тя почувства нещо ново. Нещо тъмно и горчиво. Гняв. Беше петък вечер, края на ноември. Мариана чистеше кабинета на адвокат Петров. Той беше си тръгнал рано, което беше рядко. Обикновено оставаше до късно, викаше по телефона, чупеше химикалки от нервност. Докато почистваше бюрото му, ръката й случайно събори стоманена кутия за документи. Тя падна на пода с трясък. Листове се разпиляха навсякъде. Мариана бързо се наведе да ги събере. И тогава видя нещо странно. Един от документите беше отцветен в червено. На него пишеше: строго поверително. Финансов одит. Мариана не искаше да чете. Не беше нейна работа. Но погледът й беше привлечен от думите на страницата. Кантора Петров и партньори е обект на разследване за измама с над 2 милиона лева. Липсващи средства от клиентски сметки. Вероятна кражба. Дело в процес. Сърцето на Мариана спря. Тя прочете още. Според документа, адвокат Петров беше използвал пари от сметките на клиентите си за лични разходи. Луксозна кола, Мерцедес С-класа, вила на морето в Созопол, хазартни дългове в онлайн казина. Той беше фалшифицирал финансови отчети. Крал беше от собствените си клиенти. И сега някой разследваше. Мариана прочете имената. Клиенти, които бяха загубили стотици хиляди. Семейства. Малки бизнеси. Хора, които бяха се доверили на адвокат Петров. Ръцете й трепереха, докато подреждаше листовете обратно. Тя погледна към вратата. Никой не идваше. Тя бързо прибра документите обратно в кутията и ги постави на бюрото. Но мислите й се въртяха. Този човек, този високомерен, жесток човек, който я унижаваше, който не й плащаше, крадец ли беше и защо никой не знаеше. През следващите седмици Мариана започна да наблюдава. Тя слушаше разговорите. Гледаше как адвокат Петров стоеше дълго на телефона, нервен, крещящ на някого на другия край на линията. Гледаше как той събираше документи в куфарче и си тръгваше по средата на деня. Кантората беше в хаос. Младите адвокати шепнеха помежду си. Счетоводителката Елена изглеждаше оплашена, очите й бяха подпухнали, сякаш не спеше. Секретарките напускаха по-рано. Клиентите се обаждаха ядосано, викаха за забавени документи, изгубени сметки. Мариана разбра. Фирмата рухваше отвътре. Една нощ, когато тя почистваше коридорите, чу разговор зад затворена врата. Беше адвокат Петров и друг партньор, адвокат Димитров.
Не можем да издържим повече, казваше Димитров. Одиторите идват следващата седмица. Ако намерят доказателства, всички отиваме в затвора. Няма да намерят, отвърна Петров. Изтрих всичко. Файловете са заличени. Няма следи. А ако някой е правил копия? Никой не знае нищо. Не се притеснявай. Мариана застина. Дишането й спря. Те криеха престъпление и смятаха, че са в безопасност. Тя остана там, до стената, почти без дъх, докато двамата мъже излязоха от кабинета и минаха покрай нея, без дори да я погледнат. През декември синът на Мариана се разболя. Николай получи силна инфекция. Температурата му скочи до 40 градуса. Лицето му беше червено и мокро от пот. Той трепереше в леглото, обвит в дебели одеяла. Мариана го закара в болницата. Докторите казаха, че се нуждае от антибиотици, които не се покриваха от здравната каса. Те струваха 600 лева. Ако не получи лекарствата в следващите 24 часа, каза докторът, инфекцията може да се разпространи, може да стане опасно. Мариана нямаше нито лев. Тя отиде при счетоводителката Елена и се моли. Моля ви, каза тя, давам ви всичко, което ми дължите. Само ми платете 3 заплати, синът ми умира. Елена я изгледа студено. Нямаме пари, каза тя. Съжалявам. Моля ви, той е само дете. Моля ви. Мариана коленичи. Сълзите течаха по лицето й. Тя хвана ръката на Елена. Елена дръпна ръката си. Излез, Мариано. Моля. Излез. Мариана стоеше там, треперейки. Цялото й тяло се тресеше. Но Елена се обърна обратно към компютъра си, сякаш Мариана не съществуваше. Мариана излезе и в този момент реши нещо. Ако те не й помагаха, тя нямаше да им помогне. Мариана се върна в кабинета на адвокат Петров същата нощ. Тя знаеше, че той пази важни документи в заключено шкафче до прозореца. Но преди седмици тя беше видяла как той въвежда кода. Той мислеше, че е сам. Не знаеше, че тя чистеше под бюрото. Кодът беше 1975, годината на раждането му. Мариана отвори шкафчето, вътре имаше папки, твърди дискове, USB устройства, всичко, за което адвокат Петров беше казал, че е заличил. Той беше излъгал. Мариана взе всичко, сложи ги в торбата си за чистене и си тръгна. Сърцето й биеше толкова силно, че мислеше, че ще припадне. Следващата сутрин тя отиде при заложна къща. Продаде златната си веришка, последното нещо, което имаше от майка си, и купи лекарствата на сина си. Веригата беше тънка, изтънена от годините. Майка й я беше дала преди да умре. Носи я винаги, беше казала тя, за да си спомняш, че си обичана. Мариана я гледаше как заложникът я претегля и й дава парите. После отиде до аптеката и купи лекарствата. Николай я попита откъде е взела парите. Тя се усмихна и каза: някой ми помогна. Но вътре в себе си тя знаеше какво трябва да направи. Мариана не беше глупава. Тя знаеше, че ако отиде направо в полицията, адвокат Петров ще я обвини в кражба. Той имаше пари, власт, връзки. Тя беше само чистачка. Затова тя направи нещо друго. Тя отиде в интернет кафе на квартала. Плати 5 лева за 1 час. Седна пред компютъра с треперещи ръце. Тя копира всички файлове от USB устройството на имейла си. После намери уебсайта на аудиторската фирма, която разследваше кантората. Тя изпрати анонимен имейл. В имейла пишеше: търсите доказателства за измамата на адвокат Петров. Документите са скрити в сейфа му, но аз имам копия. Ще ви ги изпратя, ако ми гарантирате, че нищо няма да ми се случи. Аз съм обикновен човек. Той е мощен. Моля ви, помогнете ми да направя правилното нещо. След 2 дена получи отговор. Изпратете ни документите. Ще бъдете защитени. Имате нашата дума. Мариана прочете имейла 3 пъти. После въздъхна дълбоко и изпрати всичко. Одиторите пристигнаха в кантората 1 седмица преди Коледа. Адвокат Петров ги посрещна с фалшива усмивка. Той им показа офисите, финансовите записи. Всичко изглеждаше чисто, организирано, професионално. Виждате, каза той с широка усмивка. Всичко е вред. Нямаме нищо за крие.
Но аудиторите не се интересуваха от това, което той им показваше. Те бяха получили документите от Мариана. Те знаеха къде да търсят. Господин Петров, каза главният одитор, строг мъж с очила. Бихме искали да видим банковите записи от сметките на клиентите ви и личните ви финансови документи. Петров престана да се усмихва. Това е поверителна информация. Имаме заповед от съда. Цветът изтече от лицето на Петров. Те претърсиха всичко. Намериха документите в шкафчето, точно където Мариана беше казала. Петров беше арестуван същия ден. Полицията го изведе в белезници. Цялата кантора гледаше. Младите адвокати стояха шокирани. Секретарките плачеха. Счетоводителката Елена се срина на стол, неспособна да говори. Мариана стоеше в ъгъла с кофата си за чистене. Никой не я гледаше. Никой не знаеше. Всички разбраха истината. Адвокат Петров беше измамил не само клиентите си. Той беше измамил и служителите си. Използвал беше парите на кантората за лични разходи. Затова не беше платил на Мариана. Затова кантората рухваше. Той беше разрушил всичко. 2 дни след ареста, одиторската фирма публикува доклад. В него пишеше: доказателствата за измамата бяха предоставени от анонимен информатор. Без този човек престъплението нямаше да бъде разкрито. Никой в кантората не знаеше кой е информаторът. Но един от партньорите, адвокат Димитров, който беше честен човек, подозираше. Той видя как Мариана чистеше мълчаливо, както винаги, как главата й беше наведена, как ръцете й трепереха леко, докато изтриваше бюрата. Той я спря в коридора един следобед. Мариано, каза той тихо, трябва да те попитам нещо. Тя го погледна с уплашени очи. Да, господин Димитров. Ти ли изпрати документите на аудиторите? Мариана не отговори. Само го гледаше. Устните й трепереха. Димитров въздъхна. Не се притеснявай, каза той. Няма да те предам. Напротив, искам да ти благодаря. Очите на Мариана се напълниха със сълзи. Защо? Прошепна тя. Аз съм само чистачка. Не, каза Димитров. Ти си човекът, който спаси тази кантора, който спаси всички ни от затвора. Ти си героят. Мариана заплака. За първи път от месеци някой я виждаше. Аз не исках да го направя, прошепна тя. Но синът ми, той се нуждаеше от мен. И никой не ме чуваше. Никой. Димитров постави ръка на рамото й. Знам, съжалявам, за всичко. След ареста на Петров, кантората премина през тежки времена. Одиторите разследваха всичко. Банковите сметки бяха замразени. Клиентите напускаха. Репутацията беше разрушена. Медиите пишеха статии. Новините говореха за скандала. Но адвокат Димитров и останалите честни партньори решиха да се борят. Те реорганизираха кантората. Наеха нов счетоводител. Започнаха да връщат откраднатите пари на клиентите. Бавно, ден по ден, фирмата започна да се възстановява. И първото нещо, което направиха, беше да платят на Мариана. Не само 3 месеца, които й дължаха, но и бонус. Извинение в пари. 10 000 лева. Адвокат Димитров лично й занесе чека. Съжалявам, каза той, за всичко. За начина, по който те третирахме. За това, че не те слушахме. Ти си работила тук 5 години и аз дори не знаех името ти. Не знаех нищо за теб, за сина ти, за живота ти. Ние те третирахме като невидима. И това беше грешно. Мариана взе чека. Ръцете й трепереха. Благодаря ви, прошепна тя. Не, каза Димитров. Благодаря на теб. Той направи още нещо. Той й предложи нова позиция. Не чистачка. Офис менеджер. С двойна заплата. С уважение. Със собствен кабинет. Мариана не можа да повярва. Защо аз? Попита тя. Защото, каза Димитров, ти си единственият човек в тази сграда, който има интегритет. Единственият, който направи правилното нещо, дори когато беше болезнено. Ние се нуждаем от хора като теб. Хора, които не забравят какво означава да си човек. Мариана прие предложението. Тя вече не чистеше подове. Тя организираше графици, координираше срещи, управляваше хората. И най-важното, тя се уверяваше, че всички се отнасят един с друг с уважение. Когато някой нов служител се присъединяваше към кантората,
Мариана лично го посрещаше. Казваше му името си. Казваше: ако имаш проблем, дойди при мен. Всички тук са важни. Всички. Синът и Николай завърши университета с отличен успех. Стана инженер, намери добра работа в IT компания. Купи на майка си нов апартамент, топъл, светъл, с големи прозорци, които гледаха към парка. В деня, в който се нанесоха, Николай я прегърна. Ти направи всичко това възможно, мамо, каза той. Ти никога не се предаде. Мариана се усмихна. Ти си причината, синко. Винаги си бил. Когато Мариана стоеше до прозореца на новия си апартамент и гледаше града, тя мислеше за всичко, което беше преживяла. Унижението, болката, несправедливостта, но и за момента, в който реши да не мълчи, да не остане невидима. Тя беше научила нещо важно. Твоята стойност не зависи от това как другите те третират. Тя зависи от това как ти реагираш, когато светът е несправедлив. Дори най-малките хора могат да променят света. Дори чистачката. Понякога героите не носят костюми, не управляват големи компании, не говорят високо. Понякога те просто почистват мълчаливо. И чакат, и гледат. И когато идва моментът, правят правилното нещо. В света, където силата и парите често печелят, е лесно да забравим, че истинската сила идва от честността. Мариана не беше богата, нямаше власт, нямаше образование, но имаше нещо по-силно – съвест. И понякога това е всичко, от което се нуждаеш, за да направиш правилното нещо.